Спринцовки, малки контейнерчета, медицински униформи и стари книги – това са част от малката историческа експозиция, която радва студенти от медицински филиал Шумен. Мисля, че това е важно да го има на територията на филиала. По различни поводи съм била навънка в училища, където се обучават медицински сестри, акушерки и винаги има един такъв кът, който да въздейства. Прави ми впечатление, че вдъхновяват младите хора, защото те спират тук, правят си снимки, виждат в миналото сестрите как са ходили облечени, как са работили. Историческата експозиция се намира в първа аудитория, където има най-голям поток от студенти, преподаватели и гости на филиала. Най-добре е тук да бъде разположена тази сбирка, която да стане достояние на повече хора и да бъде позиционирана в първа аудитория. Тук се проведе националния форум на фондация Гален Демелков за млади учени и специализанти в областта на медицината. За новия кът в аудиторията са помогнали и от Шуменската болница, както и бивши медицински работници.